Здравейте хора, днес играем Майнкрафт и сега чакаме на един мой приятел сървърата да влеземе да играем на оцеляване. Днес снимаме епизод първи, правене на къща. Днес ще правим хора къща. Само чакаме, ето вижте някакъв сървър тук. Не съм влизал в него, аз имах сървър. Его, влизаме в сървъра. И почваме да играем. Ти, Ненко, чакаме тук, да мога да дойде при теб. Чакаме тук, да спална, да мога да летеш и не използвай магийките. И магийките са ни само за спешни случаи, ако нещо стане. Ние няма да ги използваме. За храна или купчета ще си ги събираме. Да, ще за храна, ако ще използваме, или нещо такова, или да изтрием нещо. Нали, разбирате? И ето сега му влизам в сървъра и почваме да играме. Ето. Чакай, ма. Ето. Ето. Айде сега. Сме. Ето, виждаш ли гората отпред. И ще изкопаем после, ще направим това. Така се казваше. И купаем дървета, мале, ти виж колко си назад. Аз вече купаваме на дърво. И така хора, днес снимаме клип на Майнкрафт. И днес ще правим къща. И сега, днес май ще направим къща от дърво, а по-утре ще направим къща от камък. И така хора, много е яко, защото ще направим къщата. За първи път на оцена направим къща сега. И хора, къщата е много яка, ще стане много яка. 30 купчета трябва да имаме. И днес за първи път хора снимаме клип, епизод 1, снимаме на Майнкрафт. Нема така да купаем. И така, аз купая така. Да не ти бъде. Залаги я все. Днес ще правим къща на Майнкрафт. Ми още дърва събирай. За да можем да си направим къщата. Аз имам да ти помагам. Мала, ти си ги изкупа. И така днес ще строиме къща. Ако зомбитата не ги разрушат. Никой няма да види, че съм използвал ябълка, ще съм аз. Имам по-бърже. Защото да не идват зомбитата. Така. Ще видим. Не е така, бе. Трябва е така. Да направим тавана си. И така. Ако си хванят ябълка, стига търся ябълки да оцелявам. Или ми рост. Окей, ти търси ябълки. Те падат от дървото. Ако имаш късмет да откриеш ябълка. Да, вероятно да имаш късмет да откриеш ябълка.
Аз стои 2 дървета. Искаш ли да насадим някъде дървета? Не. Давай, донасяй дърва. Аз имам 9. Да го разруша. Нема аз. Добре, ти имам натъчна дърва. Аз ако огладнея, ще търся... Взема ми да... Я ела при мен вкъщи. Трябва да направим... Фърли ми дървата. Ето, чакай, ще отворя. Имам и 2 още. Чакай, ето и други. И сега ще дам още. Чакай, че много трудно. Махна тия работи. Снимай. Убийте овца. Ще убия, хая. Убия. Има 3 живота. Убия. Хая. 2. Хая. Трябва да месо. Дай, умирай. Убих я. Взех месо. И едно бяло купче. Ти го дам ли? Не, точно не. Взех и дървета за примамка. О, не, трябва да оставим някъде другаде месото, защото... Сега ще направя чест, чакай. За да можем да направим. Да вземеш чест от магийките. Нема да взем чест. Магийките. Кажи да направиш чест. От дървата. И как се прави чест от дървата? Ти не разбираш. Я ми направи един чест. Абе, ти събирай дърва, не само аз. Аз имам И 2. трябва ни факли. Трябва да опееш. Това кой трябва да фак. Как имаш тия факли? Искам я да се стърна такова къде. Чакай, я Ти не си слагай, аз ще си така, слагай си нещата, които ти трябва. Тук има 2 коня. Аз ще да си направя една кирка, да върва да копая до начин. Аз не са такова. Как си направи такова? Какво? Така за части. За части той за двамата, не съм за един. Аз не мога да има части. Аз съм за две, аз искам да копая съм. Аз ще дам това. За такова. Ти че non te И хора, сега спираме клипа.